С група от 11 състезателки започна подготовката на женския баскетболен отбор на Берое Стара Загора. Момичетата тренират дворазово, все още се уточняват контролните срещи. Почти в пълен състав сме. Впечатленията са много добри за момента. Наистина ние по-леко натоварваме в момента, но впечатленията са ни добри и очакваме да са още по-добри. Сериозен състав, сериозна селекция, това означава и сериозни цели през новия сезон. Какво да очакваме от Берое Стара Загора? От Берое Стара Загора може да очаквате борба във всеки един матч. Наистина селекцията ни е качествена, добра. Надяваме да гоним финал във всеки един турнир, който играем. От миналогодишния състав останаха единствено Анна Римпова и Естер Мичева, която до няколко дни ще се присъедини към съотборничките си. В Стара Загора се завръщат Ралица Нанева и Мария Желяскова. Опитната Зорница Костова е привлечена от Дунав Русе. За мен това е ново предизвикателство. През лято ми се обади господин Иван Николов и сметнах, че е крайно време да сменя вече мястото и треньорите, въобще обстановката след 8 години в Русе и множество спечелени шампионски титли. За мен това наистина е ново предизвикателство. Първите ми впечатления още е рано, след 3 дни заедно, но пък съм очарована от организацията, от условията, които са ни предоставени. Надявам се с момичета да се сработим и разбира се следващата шампионска титла. Радостина Славова, която през последните години игра в чужбина, също ще играе в Берое. Публиката ще очаква много от трите американки, Мони Крит и Келиндра Закари, които идват от Монтана, и от Джазмин Пъркинс, която е позната с изявите си от Хасково. Надежда се възлагат и на младите Християна Тотева, Габриела Николова и Вили Крачолова. Мене ме привлекоха с много добри условия. Бях много доволна от вниманието, което обърнаха към мене и затова предпочетах, че тук ще бъде най-добре за моето развитие. Като млад състезател, как виждаш тук сплъвта между млади състезатели, опитни българки, както и виждаме качествени чужденки? Ами за мен лично отношението на чужденките е много добро към нас по-малките, както и на по-големите опитни състезателки също е много добро. Физиотерапевт е Валентин Янев. Менеджерът на тима Дарин Великов сподели, че първоначалната цел за изграждане на балансиран състав на този етап изглежда осъществена. Такава ни беше идеята, да имаме някаква сплав между млади и по-опитни състезатели. Относно чужденките, идеята ни беше хора, които са играли в България, хора, които знаят нашето първенство, които знаят нашата реална действителност, да бъдат за предпочитани. Радвам се, че осъществихме тези трансфери. Все пак още е рано да говорим. Различни клубове са в клубовете, които са играли до сега в българското първенство. Надявам се така, поне на първо четене, това, което видях в първите тренировки, че са готови чужденките да дадат този облик и тази отговорност, която се изисква от тях. Те трябва да бъдат много над останалите състезатели. Първият официален матч на Берое ще бъде в Адриатическата лига на 5 октомври в Белград срещу сръбския Гранд Партизан.